И здравейте YouTube, аз съм ZelZ и днеска снимам втория си епизод на Minecraft оцеляване. Изнете YouTube първия. Тук сега трябва да намеря две кокошки. Може това да стане. Глад. Така, искам да ви покажа моя свят. Не е много голям. Това тук ми е печката. Леглото. Това тук ми е честа. Няма много неща, даже са много малко. Едно пиленце. Абе. Що нищо не ми даде? Да. Айде играм на пинята. Когато бие прасето, получава шунка. Така. Опа, яйцата не ми трябват. Трябва ми само самото пиле, ама убито. Да, аз по това не гоща. И да убием това прасенце. Грух, ела, грух. Грухи. Мре, бе, свиня. И едно. Нямам, това прасе е било много стиснато. YouTube, загубих се. Чакайте малко, искам да погледна на картата. Да, ето ми е къщата. Аз включвам на Survival. Сега ще направим мини. Имам това, оставам това, вземам и това се случи. Значи за целта ще ми трябва две врати. Ето ги двете. 13, така, просто ще направим тук една мина. Така, YouTube. Едно, две. Не искам много никой да ми знае. Това. Тук ще бъде мината, защото аз съм си построил къщата край плажа, защото има пясък. Знаете какво става, когато пясъкът се изпече? Става на стъкло. И затова ми трябва добив на пясък. Айде бе. Пак ли огладнях. И YouTube вече започвам да си копая. И YouTube. Не, това не е всичко от мен, нямам да е всичко.
подцъкаме малко дървета. Аз си изхабих всичките пръчки, защото бях направил 2 брадви от дърво и те пръчките ми бяха само 4. За толкова ми стигнаха. Поздравления на четвъртокласниците, които са си минали матурите с 16 и поздравления на четвъртокласниците, които са си минали матурите от 16 точки нагоре. Браво на вас, вие наистина знаете и можете. А другите, дето имат под 16 или под 15, да, под 15, другите, дето имат под 15, вие сте слаби. Така. YouTube, надявам се това клипче да ви хареса и моля ви оценявайте го. Ще направя 2 стака. Каднярчетата излизат по това време. Много мразя какво да седат. Извинете, YouTube, просто ми звънят. Така, да продължаваме. YouTube, още едно дърво и съм готов. Така, YouTube, надявам се да и вие да играете на Minecraft. Готово. Ще си вземем меча. Аз съм с дъма меч. Как влезна нещастник. Хайде сега малко да покопаме. Защото ми трябва добива на стъкла. Да, бе, аз забравих. Той пяска е скромен и не скромен, и претенциозен. Така, искам да ви кажа YouTube, че най-добър ми приятел, Знака, наистина беше най-добър приятел, ама заради един друг ми заби нож в гърба и вече не ми е приятел. Не знам дали е приятел, ама откакто ми заби нож в гърба, вече много отбягвам да говоря с него. Ето, това е всичко от мен.
Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се към мен, дайте повече прочета и до следващия път.